Природният феномен Каменна сватба се намира на около 3 км от Кърджали и макар да не е от най-популярните туристически обекти в района, като Перперикон и Татул, и тук могат да се видят туристи. Семейство от Варна споделя, че е избрало да разгледа източните Родопи, започвайки именно от тук. Вчера дойдохме, така че първа започваме да разглеждаме. И започвате от Каменната сватба? Да. Почваме, до Язовира ще ходим, до Перперикон, до Дяволския мост. От доста време мислех да дойда тук, доста неща има за гледане и решихме да се правим екскурзия, почивка и избрахме региона, до някъде непознат, с много забележителности, малко по-близо отколкото Родопите, които са от към Пловдив и за това. Според Марин Колев обаче, който продава сувенири в подножието на природната забележителност, тази година туристите са по-малко. Идват ли много туристи тук на Каменната сватба? Идват, така. Понамалели са малко? Да, понамалели са малко, понеже той е феномен, не е туристически обект, събота и неделя. И вече когато са организирана група, ако мине през тук. В действителност, мястото бе обект на сериозен туристически поток през последните 2 години по време на пандемията. Заради ограничителните мерки тогава нашенци преоткриха родните забележителности. За съжаление, красивата композиция от каменни пирамиди, напомняща сватбено шествие, не се поддържа особено. Някои от туфите вече са разрушени. Причина за това е както човешката небрежност, така и липсата на каквото и да е опазване от страна на институциите.